аз съм абсолютно луда за това, че пътувам сама из света, вместо да седя в къщи и да си имам семейство и да си градя кариера. Нека да поговорим. И преди да продължа, не забравяйте, че имате 10% намаление на продуктите на BearCare. Може да видите кода долу в описанието на това видео. Знам, че за много хора това може би е нещо учудващо, странно, когато кажа, ами да, аз пътувам сама, обичам да пътувам сама, наслаждавам се на живота си и това е моето призвание. Има хора, които, разбира се, обичат да седят вкъщи, пътуването и то постоянното пътуване или пътуването сам, със сигурност не е за всеки един човек и не казвам, че абсолютно всеки трябва да го прави, но просто искам да ви дам малко информация, така че да можете да разберете как аз се справям с цялото това нещо, дали ми става самотно от финансова гледна точка, липсва ли ми България, липсват ли ми приятелите, мога ли наистина да се насладя на 100% на тези почивки, на които ходя, когато съм сама. Защото на много хора това не им се вярва. Когато започнете да пътувате, се запознавате с изключително много хора или даже когато живеете в чужбина и някак си започвате да виждате, че всъщност това не е нещо необичайно и че всъщност изключително много хора и млади и по-възрастни го правят, особено в днешно време. Както съм казвала и в предишния видео, работя онлайн и наистина това ми дава изключително голяма свобода просто да отида някъде да работя от това място, да седя колкото време си искам, стига финансово да мога да си го позволя. И да, има трудни моменти. Както виждате, получавам и доста критика под някои от видеята ми за това, че не съм прочила нещо добре, за това, че се оплескала някоя ситуация, че съм изпаднала в трудна ситуация, но честно да ви кажа, това върви с пътуването. В смисъл, няма как да пътувате толкова много и цялата почивка винаги да ви минава гладко, колкото и да сте проучвали, колкото и да сте чели. И някак си трябва просто да си кажете, да, може да се обърка нещо, но аз съм достатъчно силна, че да мога да се справя с тази ситуация и сама, или ако съм и с някой друг. И мои почивки, които са ми били абсолютно спокойни, където всичко е минало гладко, но имало и почивки, където наистина са се объркали много неща, където не съм прочела, не съм се подготвила и се уча от тези грешки, но смятам, че и тези грешки ме правят по-силна, по-самостоятелна и не знам, някак си ги приема като нещо добро, а не като нещо лошо, въпреки че на дадения момент, разбира се, се чувствам доста зле. Но пак казвам, случва се, просто няма как да пътувате толкова много и всичко да минава гладко. Другото нещо, което искам също да спомена е за това как не се чувствам самотна и как всъщност да правя всичко сама, защото има много хора, които просто не могат да пътуват сами. Честно да ви кажа, преди много години, когато за първ път дойдох в Виена, минава съм лед, бях от типа хора, които не можеха да седат сами. В смисъл, трябваше задължително да ходя на кафе с някое другарче, задължително да уча с някое другарче, да ходя на ресторант с някое другарче. Просто не бях спокойна със своята собствена компания. И когато започнах да пътувам лека по лека, да се запознавам с други хора, след първото ми, второто ми пътуване, когато отидох някъде сама, дори на по-кратки разстояния, някак си започнах да свиквам с това да съм сама и да се наслаждавам на моята собствена компания. Примерно, ще си гледам видеа на телефона и ще седа в някоя кафене, или ще чета книжка, или просто ще се разхождам и ще слушам звуците около себе си и ще се наслаждавам на природата или на гледките. Някак си нямам против да съм сама, особено ако става въпрос за пътуване за един кратък уикенд. Даже сега се радвам на това нещо, защото честно казано малко съм интровертна и по някой път ми идва в повече, когато съм нон-стоп с хора. Имам нужда от време сама за себе си. Също така другата позитивна страна е, мога да намеря каквато си искам квартира, без да се съобразявам с абсолютно никой. Мога да си правя сама програмата, без да се съобразявам с абсолютно никой. Правя си почивки, когато искам, ходя на забележителности, когато искам, пропускам нещата, които искам и гледам нещата, които искам. В смисъл, абсолютна свобода и тази свобода я обожавам. И да, също така, както и за трудните моменти, че е възможно да се случат, така се случва и когато отида на по-дълги пътувания, да речем месец, два, три, се случва да се почувствам самотна. Наистина, също е нормално. Има моменти и има места, ако са по-туристически места с повече хора, е по-лесно да намерите другарчета. Дали ще е през Facebook групи, дали ще е през приложения на телефона, но е възможно да си намерите приятели, дали ще излезнете просто за по един коктейл или за кафе, или ще се срещнете няколко пъти или само един път. Има различни събития, има как да се запознаете с хора. Има места, ако са по-спокойни, малки градчета, може би няма как да се запознаете с някой, тогава ще трябва да сте по-продължително време сами. И на моменти, да. Това не е приятно, признавам си, липсва ми България, липсвали са ми приятелите, липсвали са ми роднините, искал ми е да се прибера, но въпреки това гледам някак си да
си кажа, не, сега съм просто на едно ново място, на чудесно ново място, което искам да опозная, искам да видя. И в крайна сметка си казвам, ако пък нещата станат чак толкова зле, че ми е толкова неприятно и самотно и гадно, просто мога да си събера багажа и да си тръгна. И това много хора не го, изобщо някак си не го имат като опция, че всъщност е толкова лесно да станете да си съберете багажа и да си тръгнете, ако нещо не ви харесва. И това съм го правила. В Корея миналата година, когато бях, трябваше да остана 3 месеца, но ми стана прекалено самотно, доскоча ми и си смених билета и си тръгнах един месец по-рано, защото не ми се седеше повече. Всичко беше окей, в смисъл, не съжалявам. Но да, има позитивни и негативни страни, но искам да ви кажа, че това е нещо, което наистина, поне специално за мен, е много обогатяващо. На много неща се научих и определено не съжалявам. И определено се наслаждавам на 100%. И според мен, просто, ако и вие тръгнете да го правите това нещо, не трябва да ви е страх. Пускате се по течението, ако ви хареса, ви хареса, ако не ви хареса, просто не е било за вас. И това е.